да снимам. Това е първията ни закуска. Оказва се, че ние имаме закуска в Имаме само хотела. 3 човека на закуска, всички останали с път. Познайте Може кой е да станал кажа- най-първи? Аз! Това ще видите във влога. Трябваше да кажа благодаря. Аз казах благодаря. Говори в влога. Казах благодаря, обаче не го беше останал. Лява, 7. Гледай го на клипчето. Ето. Тук сте много претиозни. Аз ям много. Трябва ми много за едня. Не виждаш ли колко голям човек съм? Не си голям човек. Напротив. Просто си висока. Именно и трябва навсякъде из цялото Е, Никол да не би да иде много. Да, не се я виждала. Аз съм човек спортист. Няма как да не ям. Така, пак ме прекъснаха, исках да кажа, че... Това е красиво яне. Така исках да кажа, че нашето бунгало, виждате къде е на закуската, с второто кафе. Те смързелави хора. Мързелави. Даже лампата не иска да работи при тяхната ви, разбирате? Те още спят, аз 1000 пъти писах, те никой не ме счува. И така хора, ден втори. И отиваме по екопътека, вижте колко красиво. И сега отиваме къде? В сайта казва се, че се попада в някакъв друг свят. Абсолютно съм съгласна. Предполагам, че видео не предава тази магия, която виждаме ние. Но все едно съм, знаете къде е във филма? Властелин на пръстени. Търсим планински тролей. Нали хора? Харесва ли ви? Прилича ли на Властелин на пръстени? Как да не? Не прилича на Until Dawn. Аз не знам. Знам какъв е този човек. Фиал. Или филм. Е персонаж от играта. Тук така. И тук. Бум. И тук. Уоу. И тук. Бум. Много яко. Не, благодаря. Здравейте. Колко сме възпитани да не повярваш. О, маникюр ми е топ. Искам да се слея с природата. Това дърво е паднало. Не стойте там. А, те лицето хубаво на смолата. Къде е нашата шефка? Не, първите изчезнали. Мислиш, че Исус Христос е българин, така ли? Тук се качихме на една скаличка. И гледайте какво става. Яко. Александра! Маля, че си... Направо искам за шамарите. Не! Мадлен, не! Ама аз съм на 30 години, ме какви шамари. Ще нямаш 30. Престани, Мадлен, седни нормално. Маля, ще кажа на майка. Те сега ще се обадя, честно. Маля, много е високо. Не знам дали се знаете колко е високо. Това е Добрич, хора. Чулбухин. Ай, снимка прави. Майди, какво стана? Пак ли падна? Я го рекрейтни. Слона 51. А, Мадлен? Помощ лекарска трябва ли? Не, просто паднах и стана. Айде другата. Опасна зона, екстремна. Забранено за лица под 16 години без придружител. Ама и на Никито е забранено. И на Христо е забранено. Само аз, ти, Габи и Мадлен могат да отидат. Ти не. Ти предложител. Аз не съм ти предложител, аз съм ти майка. Аз ще те придружа спокойно. Майка ти не те искам. Ние сме, вижте сега, атийски тролей. Алпийски. Алтийски. Алпийски, бе. Това е буквата. Алпийски. Алпийски е Та тъпа буква. и кратко. Аз не ви вярвам. Да. Добре, хубаво. Значи, ние сме тук и тук има корени, които още не сме изкатели. Покажи корени. Покажи корени. И ето тук вече планина. Така, ние трябва да отидем горе. Този тролей да се спуснем на другата планина. Това са гърдите на Афродита се казва. Гърди на невястата. И после... Хайде въпросните корени да изкачим. Леви, десни, корен, още един корен, корен. Трети корен. За да е на улица. Скално катерене. Вие луди ли сте? Скално катерене. Маршрут за скално катерене. Няма тролей. Има, то се чува. Ана, искам да ти кажа, че тролея работи. Да. И е пълно с хора.
Какво ти стана на тебе, бе? Се стегни. Ето. Хора, ние да с двете, може по двама. Ай, някой смене. Ние вече го измислям. Уау. С Габито учите не е страх, мен не ме е страх. Да, двете пъзли. Май двете ще е по-добре. Ще се прегърнем, ако паднем, умираме двете. Добре. Всички ли имат? Да. Еми ще се пускаме. Хора, първата жертва е Александра. Тя реши да се спусне първа, да покаже класа. Ето. Промоция, ако някой човек падне, не плаща. Да, супер е промоцията. Абе, страшничко изглежда. Мале, бе, страшна си, Александра. Браво! Страшно ли? Давай. Айде, добре дошли. Бяха много гадни. Хай файв. Сега е мой ред, но аз няма да снимам, защото ми е страх да ни изтърва телефон. Надявам се, долу ще снимат. Не, това не, това не, това не. Не, това не. Другото. Не, бе, само го разхлапваш. Черното. Не, от другата страна. Ей, там е, да. Не, там е. Не, да. Хора, това е цена за удоволствие. Спускаш се долу със светеец и кеф и за да стигнеш обратната пътека трябва да се катериш като луд. Не е същото като на Мусала, обаче доста дълго катерене. Здравейте хора, ден номер 3 днес е сряда. Ние нищо не правим, защото няма ток и вода в бунгалото. Всъщност нашето бунгало е готово, обаче другото то стана естествено късно и не успява нито да се изпикае, нито да се изчисти зъбите и ги чакаме в момента. Времето е 12:20 и ние никъде не може да тръгнем, защото нашите принцеси от другото бунгало не са готови. И затова никъде не тръгваме, пък трябваше да ходим на 2 дестинации. И още ще чакаме 1 час и ако те не се оправят, тръгваме сами с нашето бунгало. Това сега го разбираме. Не е вярно. Хора, уникална гледка, просто съм в шок. Колко е красиво! А плана е променен, отиваме сега в водопад Сърцето. Вижте, има там вече. Мали, това е много красиво, хора. Ти знаех, че българска планина толкова е прекрасна. Все пак Мусалата ми е в сърцето, но това е просто уникално. Гледай, вървиш се едно в приказката. Може да караме по-внимателно, че не мога да снимам приказката. Аз карам много бавно в момента, 25 км. Хора, не мога да снимам приказката, съжалявам, тя карам много бясно. Абе, луда ли си? Погледнете. Няма да гледам. Мале, много е красиво. Много е красиво. Хора, аз съм в приказка. Хора, бруталка е. То всякъде има елхи. Тук има Коледа цяла година. Ох, майко, че гадно. О, не. Ма какво бе? Защо? Страшно ми е. Да бе бе. Много страшно. Да, добре, брутално. Това е вече според на Коралайн. Не, да, не говорим за това брутално. Хора, отиваме втори ден на някакви водопади. Искам да видите какво е. Тук няма абсолютно нищо, някаква гранична зона пишеше. Аз мисля, че тук няма абсолютно нищо. Ето, това е GPS-а и ето тук сме ние. Да, влизаме в зона 51! Така хора, абсолютно нищо не знаем какво се случва. Не може да обърнем, защото от нас има камион. Да, така че Загубихме се. Не успяхме да отидем до водопада. Няма обхват тук. Ще намерим някаква друга локация сега. Смолянските водопади. езера? Да. Езера? Езера, водопади, едно от двете. Сега ще видим по-нататък.
изключваме се, защото трябва да гледаме локация, да не се загубим втория път. През цялото време още не е снимал, просто. Всъщност, да. Наистина ли? Да. Хапваме тук салатки скромно и тук Габриела не видялата. Беше случайно. Видях 600 грама, но не знам всъщност колко се това в действителност. И сега да свалиш от меча няма да е. То просто изглежда страшно. А то меч се сваля, но да играе. Имаш меч, да, разбира се, това е съдба. Сега. По меча. Айде. Да ме сърши. Бомба! Знам аз да поръчам, признам бе. Твоим план. Ще правим гивни домани. Да. А нищо не подозира мамата. Сега се усмихвам, после ще плаче. И така, хора, ние сме... Почти сме намерили това, което искахме. Смоленския водопад. Мадлен, ще паднеш, няма да тръгваш. Мадлен! Аз тръгвам. Защо всеки път трябва да Саша може. Тя е голяма, на нейното сме. Ти не си пълнолетна, аз отговарям за тебе, махай се оттам. И няма да гледам. Няма да гледаш. Сашо, може да припаднеш точно ето тука. Само да ти кажа. Да паднеш, да. 100% това като свлачища ще стане и ще отидеш надолу с през храст. Поклинаш сега, искаш да падна. Аз ти казвам, аз съм разума в главата ти просто. Има път отгоре, вика Ники, айде отгоре. Падна, взяли. Горе, айде. Този гледането с годния път. Не, това е безумие. Чакай да снимам за хората от влог. Това е безумие. Нали ще ходя на Еверест, трябва да загрея някъде. Айде. Господи! Добре, хора, сега отиваме да правим Give Me The Money пранка на Мана. Обяснихме ми идея. Тя също ще пранкне майка си. Хайде да направим Give Me The Money! Айде! Да правим Give Me The Money! Он е тренд в TikTok-а. С пляскането. Сега ще ви обяснявам. И Мадлен няма да дойде, защото е с кърпа. Няма да участва! В това състояние няма да участвам. Еми... Как се наричи? Чакай! Дай! Give me the money! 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 Хора, Саша и Лана се бият. Tell you what I want, what I really, really want. Tell me what you want.